тях, че имаме за 2-3-4, което е много добре, тъй като ни падна само една колаборация, ние стартираме от 32. 7-4 е почти максималното, с 7-6 стартираме. Така че оценката е отлична. Доволни сме. Да, доволни сме. Наблюдаваме ансамбълът на Испания и тук е момента да кажем, че освен, че днес ще бъдат определени призьорите в надпреварата в многобоя, ще бъдат определени 8-те най-добри ансамбъла, които утре ще участват на финалите на отделните уреди. Испания са съвсем млад отбор от гимнастички. Доста неопитни, но са се постарали да направят една добра селекция за следващия цикъл. Този млад отбор, мисля, че ще се преборят да влязат на